Не, бившият министър на отбраната Ангел Найденов. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Господин Найденов, поканата и аз. Най-важният въпрос, вероятно, по време на срещата след първите изказвания, заявили НАТО, че ще продължи да се опитва да помага на Украйна, препотвърдили ангажимента си за защита на страната през осигуряване на средства, бойни материали, въобще техника. Първо, позволете ми да кажа, че вашият кореспондент във Вашингтон, Антуанета Николова, вчера обяви едно послание, което като че ли концентрирано съдържа всичко на което може да се каже и за срещата, и разбира се за отношението на съюзниците. А това послание е в три думи: единство, сила и солидарност. И в този смисъл, разбира се, по отношение на солидарността, централно място заема Украйна. Тя е и централната тема в всички обсъждания, освен онези пет въпроса, които така или иначе Алиансът трябваше да разгледа. И те са свързани с укрепване на силата на Алианса, съответно с изпълнение на неговите ангажименти по отношение на укрепването на източния фланг, изпълнението на ангажиментите по отношение на разходите за отбрана и не на последно място въпрос, който е свързан с развитие на партньорските отношения с страните от Азиатско-Тихоокеанския регион. Всъщност виждаме, че Китай присъства и в заключителната декларация, и то от гледна точка на загрижеността за развитието на отношенията между Китай и Русия, и то от преди всичко гледна точка на нарушаването на санкциите, осигуряването на онези компоненти, които са необходими, за да се развиват бойните действия на Руската федерация. Президентът Зеленски вече говори на форума, поиска по-голяма, по-сериозна подкрепа от всички съюзници, включително изпращането на F-16, модерните американски самолети, повече системи Patriot. Знаете, че големия страх е да не би, особено самолетите, се използват за нападение дълбоко в територията на Русия. Има ли такава опасност според вас? И въобще, движат ли се съюзниците от НАТО към осигуряване на такъв тип все по-мощни оръжия за Украйна? Сега, решенията по отношение на Украйна можем да ги разделим на такива, които са от политическо естество, и на такива, които са от военно естество. От политическо естество безспорно са въпросите, които са свързани с бъдещото членство на Украйна в Алианс. Всъщност, така както често се изразяват част от представителите на страните членки, не е въпроса дали Украйна ще стане член, а въпросът е кога. И всъщност новия запис, който присъства в заключителното комюнике на срещата, е, че пътя на Украйна към членството е необратим. Разбира се, страните имат своите резерви по отношение на незабавното приемане на Украйна, и то е свързано безспорно с воденето на война на територията на Украйна и съответно окупирането на част от териториите, които са в границите на Украйна от 1991 година и които в момента са под контрола на руските войски. Основно опасенията по отношение на членството на Украйна се изразяват от САЩ и от Германия, и те имат, разбира се, своите аргументи и своите основания. Военните въпроси са свързани с предоставянето на онова въоръжение, което е било предмет на настояване от страна на украинския президент от много дълго време. Но виждаме, че решенията на НАТО по отношение на предоставянето на военна и военно-техническа помощ следва определена еволюция. Тази еволюция следва, разбира се, и развитието на бойните действия на фронта в Украйна. В случая става дума за решение за предоставяне на повече ПВО системи, в това число, разбира се, стратегически бойни системи от типа на Patriot, но не само. Става дума за представяне и предоставяне на тактически системи, които се
използват за противовъздушната отбрана на по-малки населени места или съответно на определени логистични центрове. Сега, по данните, които пристигат от срещата, става дума за десетки системи, освен четирите системи Patriot, които до този момент е решено да бъдат предоставени. Преди около година и половина беше формирана така наречената коалиция F-16. Това са няколко страни, които включват Дания, Норвегия, Нидерландия, за предоставянето на самолети F-16 и за обучаване на украински пилоти. От посланията от срещата разбираме, че част от тези самолети вече на практика пътуват, така както е използван израз, към Украина. И вероятно до края на лятото ще ги видим в небето над Украина. Сега, нека имаме синхрони на двама от лидерите на две от страните, които са така едни от най-големите поддръжници на Украина. Става въпрос за Чехия и Полша, вероятно защото и двете страни много добре познават руския бутуш, така, руския военен бутуш от миналото, така да се каже. Нека ги чуем и продължаваме коментарите в студиото. Имаше единодушие за текста на декларацията на лидерите. Той е достатъчно еднозначен. Посочва Русия като най-належащия проблем пред сигурността на всички нас и подчертава необходимостта да подкрепим Украина колкото дълго е необходимо. НАТО подкрепя Украина и ще продължи да го прави. Но НАТО не иска война с Русия. Във връзка с това, пътя към Алианса за Украина е отворен. Но има дискусия кога да бъде направена следващата крачка по този път. Каква е процедурата при приемането на Украина в НАТО в бъдещето? Защото знаем, че има членове, които са категорично против приемането. И те говорят за момента, обаче по-скоро е ясно, че ще останат такива противници на членството на Украина в НАТО. Например, Виктор Орбан, унгарският премиер. И въобще, във времето разположено, как го виждате това бъдещо членство? Трябва да приключи войната при всички положения? Или е възможно, ако тя продължи дълго, премине в такъв по-студен етап, да се случи и по време на самия конфликт? Сега, първо, в казаното от чешкия президент, Русия беше определена като най-голямата и непосредствена заплаха, но ми се иска да добавя, че всъщност това определение фигурира в новата стратегическа концепция на Алианса, която беше приета преди около 2 години. С оглед на това определение, съответно се предприемат и всички действия, които са свързани с реализацията на плановете за отбрана и съответно действията, които са по особено източния фланг на Алианса, който включва, разбира се, и съответно България и Черноморския регион. Сега, по отношение на вашия въпрос за членството в НАТО, разбира се, за приемането на всяка една от страните, съответно е необходимо да има консенсус. Не случайно подчертавам резервите, които в този момент изпитват Съединените американски щати и Германия, защото на практика приемането на Украина при горещата фаза на войната означава фактически прякото въвличане на Алианса по силата на определени текстове, които има в договора след присъединяването на съответната страна. Аз съм скептичен и ме е трудно да кажа като период от време кога може да се случи приемането на Украина в НАТО. При всички случаи, според мен, това означава първо да бъде приключена фазата на войната и след това да бъдат ясни границите и териториите, които биха били включени или които ще бъдат част от Украина. За да е ясно, кои територии ще бъдат защитани от член 5. Точно така, като държава, която ще бъде член на НАТО и която ще се ползва тъкмо от защитата на член 5. Ако приемем, че Доналд Тръмп влезе в Белия дом след ноември на тази година, знаете, има сериозни съмнения дали той ще продължи линията на НАТО по начина, по който я действа Байден. Т.е. има съмнения дали НАТО ще остане толкова силно ангажиран партньор на Украина. В същото време обаче точно тези притеснения повдигнаха въпроса за европейската обща отбрана, въобще за развитието на нашия собствен капацитет да отбраняваме себе си. От миналата седмица, доколкото си спомняме, голямо развитие по тази тема. Два от гигантите европейски, Rheinmetall, Германия, Леонардо и италианската, създаха общо предприятие, което да произвежда такъв тип бойна технология за европейските държави. Смятате ли, че наистина вървим по този път или това са по-скоро политически заявки към момента?
Ох, тук има цял кръг от въпроси, които можем да дискутираме и не съм сигурен, че ще ни стигне, че ще ни стигне времето. Сега, първо по отношение на големи оръжени концерни и компании, освен, че те създават съвместно производство, част от тях създават и производствени предприятия и мощности на територията на самата Украина. Rheinmetall вече има предприятие, което се създава за ремонт на бронирана техника и което вероятно всеки момент ще влезе в действие, ако вече не е влезнало в действие. От друга страна, когато говорим за развитието на производствения капацитет на Европа и на Европейския съюз, нека да имаме предвид, че беше обявена нова стратегия за развитие на отбранителната промишленост на страните членки на Европейския съюз. Има съответно и нова програма с съответните индикатори, които предвиждат примерно 40% от оръжените сделки да бъдат реализирани през съвместни проекти на страните членки или съответно около 50% от всичко това, което се харчи по отношение на придобиването на въоръжени системи, да бъде харчено в рамките на европейски компании. Да, вярно е, че част от изказванията на президента Тръмп породиха опасения в европейските съюзници, доколко щатите ще останат ангажирани. Той имаше едно много странно изказване, което, разбира се, стимулира от една страна така, изпълнението на ангажиментите по отношение на разходите за отбрана на европейските страни, но от друга страна повече подхождаше на президент бизнесмен, а не толкова на лидер на страна, която има своите отговорности като да кажем, хегемон и суперсила, лидер на свободния свят в света. Струва ми се, че... Трябва да приключваме с някои изречения. Да, приключвам. Тъкмо това изказване даде пък основание да се постави въпроса за това, че Европа се нуждае от един вид втора застраховка живот. Така беше използван израз от страна на френския външен министър. И тъкмо с оглед на тази втора застраховка, съответно имаме и по-силното развитие на, да кажем така, европейския стълб в рамките на НАТО. Добре, много ви благодарям. На гости ни беше бившият министър на отбраната Ангел Найденов. Говорихме си за голямата среща на върха на НАТО в Вашингтон. Въобще представянето, което се случва там за обещаната подкрепа за Украина в следващите години. Но може би най-важният въпрос, който се обсъжда, е бъдещето на Украина в НАТО. Чухте мнението на експерта в студиото. Украина със сигурност ще стане член на НАТО. Въпросът е кога? Най-вероятно след приключване на войната. Сега реклами.